Светлината заема централно място в духовното учение на учителя Петър Дънов. Тя не е просто физическо явление, а символ на божественото присъствие, на истината, чистотата и духовното пробуждане. Душата, според учителя, е като прозорец. Колкото повече се отваря към светлината, толкова по-близо е до Бога и до своята истинска същност. Светлината е пътят, по който душата се издига от мрака на страха, неведението и тъмнината към радостта, мира и вечната любов. Във всеки изгрев, във всеки лъч, който огрява земята, се крие послание за обновление, надежда и духовно пробуждане. Да търсим светлината означава да избираме доброто, да живеем с чисто сърце и да носим светлина и на другите около нас. Чрез светлината на любовта човек преодолява вътрешните си сенки, слабости и страхове и намира истинския път към себе си и към Бога. В този път няма място за омраза, завист или страх, само за радост, хармония, мир и духовно израстване. Светлината свързва душата с вечността и я прави извор на благословение и светлина за целия свят. Тя е ключът към разбирането на живота и пътят към истинската свобода и щастие.